Здравейте отново, уважаеми зрители! Аз съм отново авторът и гласът ми отново е електронно променен. Вече знаете, че правя тези видеообращения в интернет заради медийната цензура в държавата. В предишното ми обращение ви запознах с идеята ДОЙП. Идея, която плаши доста хора, най-вече заради това, че най-после ДОЙП ще вкара в парламента правилните хора, които ще сложат край на мошеничествата, от които днешните политици се издържат. Всъщност тези, които уж защитават правата на пенсионерите, въобще не се поколебаха да избият голяма част от тях чрез бедност, поставяйки ги под прага на оцеляването и социалния минимум, с пенсии недостатъчни за храна, отопление и лекарства. Същите тези убийци, демократи или комунисти, защитават на думи правата на пенсионерите. За какво ли са им обаче права, след като много от тях вече не са живи? Тези хора не се колебаят да унищожат цяло едно поколение, живота на милиони хора, но да докажат своята теоретична правота. Това са безумци, които не трябва да оставате повече нито ден да ви казват кое как да бъде. Днес ще ви занимая с едно друго тяхно дело, на което трябва да се сложи край. Това е създаването на партията ДПС преди години, която доведе до това да бъде възможно държавата да бъде разграбена по най-безкомпромисен начин от комунистите в коалиция с ДПС още в началото на прехода и по-нататък. Ние имаме достатъчно данни, че ДПС е продукт на турските тайни служби БКП и Луканов, които имаха за цел да отклонят десния електорат, така че тогавашното СДС да не спечели изборите и така комунистите да могат да вземат властта и естествено да ограбят страната. Известно е, че за малко ДПС нямаше да бъде одобрено от съда. По данните, с които разполагам, един конституционен глас не е достигнал, за да бъде решението друго. А какво означава, когато половината конституционни съдии гласуват, че ДПС е етническа партия? Това означава именно това, че тя е такава и вие много добре го знаете. И е напълно възможно конституционното решение да бъде друго и това никога да не се беше случвало. Затова моята позиция е, че с ДПС трябва да се приключи. Има един израз: по-добре късно, отколкото никога. Вече нито един от аргументите на противниците на това решение не е валиден, особено откакто страната е в Европейския съюз и ДПС може да бъде забранена или разпусната като партия. Политическият рекет вече не може да мине. Така както се отказа регистрацията на партия Куко, на македонската партия ОМО и други, така може да се приключи с ДПС завинаги. Това е моя твърда позиция. Как това може да се направи? Има достатъчно начини, стига да има воля. Вие знаете, че когато има политическа воля в държавата, всичко е възможно, даже нарушаването на Конституцията, което президентът Гоце направи, като връчи мандата на турската етническа партия ДПС, след което безсрамно направи коментар, че политиката е победила процедурата. Разбирайте закона. Ето, например, ДПС нарушава закона, като си провежда митингите на турски език. За такова нарушение на закона една партия може да бъде разпусната. Къде е прокуратурата? Къде тогава излиза, че е пречката? В липсата на воля, разбира се. Това идва от две страни. Едната страна, която има интерес от това ДПС да е във властта, например, участниците в днешната тройна коалиция, които без ДПС не биха могли да грабят така, както са свикнали. А от друга страна, това са тези с промитите мозъци, както аз ги наричам. Тези, на които им е внушено по идеологически начин, че забраната на ДПС е неправилно нещо. Тези, които знаят кои чужди страни са лобирали преди години за това ДПС да бъде регистрирана и на които те се подчиняват безмозъчно. Казвам безмозъчно, защото те наистина нямат капацитета да мислят сами и да взимат решения в свой собствен интерес и в този на сънародниците си. Те и до днес вярват, че Западът през цялото време им е мислил доброто на тях, вместо че преди всичко е гледал своя собствен интерес. Това за мен са промити мозъци, достойни за съжаление. Ние не би трябвало да оставяме нещата в техните ръце, защото е казано, че по делата и резултатите се съди. А резултатите от почти 20 годишното участие във властта на ДПС се виждат ясно днес. Тези, които извършиха тези дела, се провалиха. Това е ясно на всички, освен на самите тях, които докато не бъдат притиснати от вас, ще си мислят, че са прави до последно. Искам да знаете, че по никакъв начин не ви агитирам за атака. Това за ДПС е лично моя позиция и това, че тя съвпада с позицията на атака, не означава, че аз поделям всичко останало, което атака изповядва. Между моята позиция и тяхната позиция има както прилики, така и разлики. Повече информация може да получите, разбира се, ако посетите сайта 1.info и неговата политическа секция. Би трябвало единомишлениците да се обединим там
за да постигнем резултат, защото е казано, че съединението прави силата, нещо, което за съжаление днес само гадовете правят. Довиждане, до нови срещи!